Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където аз и Монстъра ще играем Build Battle. Епизодът ще ви хареса на 100%. Така че след като го изгледате, искам да пръсите лайк бутона и да се абонирате за канала ми, ако вече не сте го направили. А сега ви оставям и ви пожелавам приятно гледане. Така, Октопод... Октопод не сме правили никога със сигурност, гласувай го просто. Правихме... Октопод. Сне... А... Така, оу! Чакай, а на къде му е лицето? Където се развишават повече. Трябва да го отдебелим, за да му направим усмивката. Добре, прави ти назад, аз ще се поема за предницата. Добре, правим назад, надявам се да не си гафиш. Няма. Така. Добре, оставам ти доверие и тръгвам назад. Опаля. Това само не знам да бъде. Гушата му толкова ли широка да бъде или? Чакай, че аз имам да правя. Какво е това долу? Какво е това долу? Усмивката, кажи ми, че усмивка. Да, добавяме бяло за очите, които мисля да са му високи 3 блока или 2, сега ще преценя. Всъщност ще бъдат 3 блока високи. Опето така. Красота. Черна вълна. А, хепи. Това обаче назад ще го направя двойно дебело, за да мога да въртна тук на окото това. Ето така. Да се вижда. А, топ стана. А дали от това да не му го направим жълто? Не знам. В смисъл просто... посредата. Има жълто. Да не е само оранжев. Няма никакво жълто. Дали бе? Бяло има. Добре, прави му назад това или? Аз тук не, ще го... Не, да направим жълто като отгоре. Това бяло ли е? Това е бяло, да. И отгоре... Но можеш да кажеш по-рано. Така. Не до тука, до тука. Вич, добре съм го направил, стига. Аз ще му продължа това. Интейка го направих, добре. Има синьо сега. Аз отзад май го направих 10 от 10 просто. Опашчицата. Ай, ние го направихме много добър толкова. Чакай. Главата му не съм я видял още, ама се надявам, че няма да ме разочарова. Тука трябва да има някакво... Чакай, спирала трябва да има. Но... Да, аз ще я доправя, ще я направя тази спирала. Добре, отивам направя от другата страна. Формата. Моля, ще ли излети? Оу. Чакай. Спиралата ще я направя бетон. Да, ще почвам да копирам спиралата от другата страна. Добре. Ето така. Турбо Хлев! Това прилича на паста за зъби. Не знам защо. Фреш. Така, надолу. Ето, мисля, че стана супер. Като... Чакай, тука горе това ще го оправя. Че нещо иначе не... Да, покопираш го съвсем правилно. Доволен съм от това. Това ако не го спечелим, не знам. Ако не си му съсипал главата, сме супер. Еми ето я главата му. А, чакай, той трябва да има разстояние между двете очи. Ох, как си знае. Без неприятни изненади в ваш накрая. Еми за тази работа ела да видиш. Идваме и сега, само запълвам черупката. И всичко е точно. Чакай. Да. Ето, виж. Готине. Абе, да му направим един спойлер. Нали има спойлер? А, има спойлер, верно, бързо прави. Опирам те. До тука. Синьо като това. Синьо. Чакай, давай настрани. Еми още един блок ще сложим. Дай още едно от твоята страна, стига тук. Ето така. Като тука ще трябва да му сложим една бяла линия. Ето така. И червено такова. Какво направихме, бе? Чакай. Ето виж, направи го прекрасен. Прекопири го това. Стой само. Малко да... Да... Го направим малко по-дебело, е така.
Давай, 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 давай! Е, имаме една минута, за къде да бързам? Ами аз мисля, че стана брутален. Какво по очите мога да му променя, за да ги направя по-добри? Трева служи. Ето аз я намерих. А? Добре, еми... И мен е супер, много ме кефи. Я да видим другите отвори, дали сте. Той е от SpongeBob. А, от SpongeBob, да, да, да. Само че това по-скоро прилича на влечу. Гари, ама ние не сме ли правили преди Гари също? Да, правили сме, затова не го направихме. Това е много грозно. В смисъл, добре се е постарал и добре го е направил, ма е грозно. Това какво е? Оклюв, който е карго камион ли? Да. Харесва ми спиралата, но да. Това е ужасно. Я виж това дебелия оклюв отстрани. Този даже е по-добър. А, още един турбо оклюв, само че той е брат е със зъби и не е довършен. Е катастрофирал. Оклюв, който... Един е умрял? Май! Това какво е? Лайно ли е това? Оклюв, който влачи такова. Това буквално е лимузина. Този тук е тръгнал да яде... Оу! Добре, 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 да, това е готино. Пахло... А, още един Гари, който мисля, че отпреде не ми харесва. Отстрани е добре, ама... Този също, мале! Доста добри оклюви са направили всички. Mm-hmm. Този предния щеше да спечели, само ако му беше разделил очите. А тук е репорт. Изнасилване на оклюви! Насилие над животни! Гари. Пак Гаринката. Какво пише? You are the snail. А, моля. Какво е това? Това е... Това е пише... Оклюв пише се е опитал да построи... И аз не знам какво. Ето го и наша! Турбо! Задай му! Турбо, изстреля ни на първото място, давай! Дано, дано. Е! Мисля, че хората... Това е оклюв пишка, брат! Репорт! Хайде! Yes. 196 точки! Let's go! Убихме ги, ей! Дъм-дъм, търа-дъм-дъм, време е за втора победа. И нинджата ми писа. Охлюв, камера, pool table, apple. Има ли известна ябълка? Знаеш какво? Айде да направим ябълка, от която излиза червей. Добре. Като затова обаче първо ще трябва да... ябълка. Чакай, не, червена си ябълка. Нормална. Добре. Но ще трябва да я наспавим супер много, давай. Закръгляй някакво нагоре. На каква посока? Добре, видях. Хайде да направим ябълката просто. Абе, пич, аз не знаех на къде я завърташ. На никъде, той е кръг! Именно не знаех кое вътрешността, бе, пич. А. Като го беше почнал. То не си личай, защото си го направя чисто право. Не съм, опитах се да не го направя. И го направи абсолютно право. Невероятно си. Добре, давай. Ой, нали трябва да видя формата. Горе-долу квадратна някаква. Защото все пак си по Майнкрафт. Аз по ябълката. Да, то... Няма да е... права, но... Ето толкова висока, мисля, че е добре, за да имаме време и за червея. Добре, червея дали го направим обаче от кожен цвят. От кожен, аз предлагам да е зелен. Зелен черви? Да? Направо глиш ще направи. Е, за да се откорява, човек. Добре, ало, виж перфектното зелено намери тук. Чакай, ама аз сега ще ти кажа откъде е да излиза. Абе, да, ама виж зеленото, го копирай, това е най-доброто зелено за това. У, да. Еми, добре, дай сега да издълбаем някъде, ей, така, тук. Ти дълбай, аз ще оправя ябълка. Противно, не запомни ни част. Ти ще отформя по-хубаво да изглежда. Добре. Ти действия през това време. Мале, колко дупки разядена направо. Да, еми... Боя е унищожил листа. Така. Ето, готово, направих ти дупката за охлюва. За червея. Добре. Ето, тук да излиза. Червейчко. Тук даже ще го оформя с бяло. За да си личи откъде е ял. Ето така. Къде отиде това зеленото? А, добре. Еми... Чакай сега да видя... Опа! Как ще стане? Ако искаш да направя някакво под...
А, виж, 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 виж. Кафяло малко да изгнива ябълката. О, да, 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 да. Чакай, много голям го направих. Тук сами трябва някаква сферична глава. Ето така. Тук сега бяло. Добре, направи ли си то? Така, като ето така да му направя за уста. Да, и надолу по-скоро да го отдебеля малко, че иначе нещо много тъничък стана. Ето така, като аз мога да му добавя и друго зелено. Например, дръжка. Ето така, да има някакъв цвят по него. Различен. Ето така, по-скоро. А, как беше кафяво? Чай, че някой път като стане тъй. Ей така. Не трябва ли да е така? Чакай, чакай, ето така е идеално листото, гледай сега. Много голямо става, намали. Не, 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 стой, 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 стой. Добре, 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 мисля, че момента е добре. Ето ти го листото. Добре, така ми харесва. А, така. Какво друго можем да добавим? Някакви петна по ябълката. А, не, чакай. Ето така, виж. Ето така малко да е по... гримча шрува. Добре. Не по-грапава. Да, да, да. Можехме да я направим малко по-голяма. Добре, сменям пода. Аз си мислих да направим или такава ябълка, или ябълка, която е разцепена на две просто и вътрешността и. Което ще да бъде доста по-лесният вариант, защото... Ако искаш го направи устичка на този лист. И чай да видя каква устичка мога да му добавя. Я? Я трапдор служи. Да ви. Ами ей сега ще служа. Виж. Та, па не мога да се затваря. Махни ги ти, ако не ти харесват, иначе ги оставям. Ми, махни ги по-добре, не знам. Не, остави едната, не, остави ги, остави. Добре, ни ставаме. По-добре да има нещо като уста. Дърво с ябълки. Бе... просто дърво, с една златна ябълка. И... Адам и Ева отдолу. Къде ги видя? Никъде. Ааа, той е направил! Не, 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 не. Също върна дърво. Мизерник! Листото даже са ни копирали до някаква степен. Е, то листо, брат. Това аха, не става. Ябълка, просто я сложи снимки на ябълка. И това не става. Това е... ябълка крипър. Оооо! А, и те са направили такова с червей, само че... не. Битка между ябълки с патка. О, репорт. Това не е патка, пич. Да бе, да. Това е стълбче. О, ябълка, която иска да гушне чайник. Друга ябълка! Какъв чайник? He's scared! О, брат! Чайник на дърво. Тия трябва да спечелят заради идеята. Оооо! Годзила ябълка! Ето, мале! Ами, ние мисля, че ще сме доста назад. Не, не. Да. Да, виж! Виж какво стара! Той си отваря и затваря устата! Брат! А, е, това е старо! Нашия е активен, може да прави неща. Активен, това звучи грешно. Това е... какво казва наше? Брат, заради устата спечелихме, не мога да повярвам! Добре, че я сложи. Виж какво прави, тя си штрака! Клоп, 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 клоп! What? Две победи, майко мила, това не знам от кога не сме го правили, хора. Направо ги разбихме. Ей, честито. Аз какво ви казах, че ще ви хареса? Две поредни победи. А сега струшете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.